Здравейте, приятели! Казвам се Георги, за тези от вас, които не ме познават. И това видео ще бъде малко по-различно от видеята, които правя по принцип, тъй като няма да е влог. Но искам да ви споделя моите чувства и размисли в последните месеци, или последния месец по-точно казано. Прекаран тук, на остров Майорка, в Испания, като съответно ще ви покажа и някои уникални места, които посетих до сега. Затова насладете се на кадрите и се надявам това видео да ви хареса. Чувствам се адски благодарен. И да, в последните няколко седмици се опитвам да бъда доста по-активен. Бягам доста често, тъй като ми предстои полумаратон и също така отделям доста време и за лостове и тренировки навън, които адски много ми допадат и гледам просто да оползотворявам времето си пълноценно, тъй като в момента наистина имам това време и тази възможност. И може би се питате, о, откъде имаш толкова много свободно време? Ами може да изгледате предните ми две видеа, в които обяснявам за au pair и какво реално правя в Испания. Също така, физическата дейност ме кара да се чувствам много добре, затова ви препоръчвам, ако имате кофти ден, просто излезте навън, разходете се, отидете да бягате, извършете някаква физическа дейност и ще видите как ще се почувствате много по-добре. Поне на мен така ми действа, пък и винаги е добра идея и само може да помогнете на себе си по този начин. О, вау! Перфектно! Но да, идването ми тук беше една голяма въпросителна. Какво ще се случи, в какво семейство ще попадна, дали ще ми хареса, какво правя с живота си, какво предстои от тук нататък и всякакви такива екзистенциални въпроси, които смятам, че са нормални и може би всеки един човек се сблъсква с тях в някакъв период от живота си, но да, не мога да ви лъжа, много съм объркан и честно казано не знам по кой път да поема, но смятам, че идването ми тук беше правилното решение. Okay. YouTube shots. Yeah. Малко cinematic shots for you guys. Надявам се да го оценяте това, което правя. Здравейте, приятели! Днес е прекрасен ден, тъй като започнах курсове по испански. И първият ни клас беше уникален. Хората, които са в този курс, са много готини, много отворени и понеже днес е петък, просто решихме, че след часа ще ходим да пием бири и да се опознаваме и да си говорим още испански и беше страхотно. Много се радвам, наистина много се радвам. И това е, може би, една от малкото интеракции за последните две седмици, от които съм тук, в която реално си говоря с други хора, освен, нали, семейството ми, новото ми семейство. Да, не е много лесно да създаваш приятелства, честно казано. Особено като си на ново място и не познаваш абсолютно никого. Затова бях и толкова развълнуван, но вече мога да кажа, че имам някои приятелчета тук и е супер вълнуващо. Страхотно е наистина, просто искам да го науча този език, мамка му, искам да науча испански и ще го науча. Може би ще е хубаво да ви дам и малко контекст, тъй като ако не ме познавате, няма да знаете много за какво става въпрос, но да, преди две години долу горе се преместих в София и започнах работа след като завърших университет, която работа, да, в началото ми харесваше, да, работя от вкъщи и да, беше готино, но просто си казах, че може би това не е моето, може би искам някаква промяна. Та, идването ми в Испания беше точно тази промяна, от която имах нужда. Трябваше да сменя средата си. Просто имах някакво такова вътрешно усещане, че просто ако не го направя сега, после годинките се изнизват и става все по-трудно и по-трудно да правиш някакви такива радикални решения, свързани с живота ти. Затова много се радвам, че го направих, много се радвам, че излязох от зоната си на комфорт, защото по този начин можеш да научиш наистина много неща и да, може да ти се отворят доста очите по този начин. Затова съветът ми към вас е да търсите дискомфорт и да бъдете смели. И нямах представа, че в това видео ще се превърна в такъв житейски гуру за вас, но надявам се да ви е интересно и все още да гледате това клипче.
рилсите, които правя за вас и за хубавите кадри. Щях да се пребия, защото съм с колелото и снимам. Което не е най-добрата идея на света. Затова си оставам телефона и чао. И ако може би и вие сте в някакъв е такъв странен етап от живота си като мен и не знаете на къде да поемете, не знаете какво да направите, смятам, че една смяна на средата помага в вземането на трудни решения и може много възможности да ти отвори, също да ти покаже нови начини на живот, нови гледни точки и изобщо цял един нов свят, който може би не сте си представили, че съществува. Затова моят съвет към вас е, ако имате някакви такива затруднения, искате да промените нещо в живота си, просто сменете средата, в която сте, и осъзнавам, че въобще не е лесно да се направи, повярвайте ми, след като вече съм го изпитал, мога да кажа, че не е лесно, не е лесно да зарежеш всичките си приятели, не е лесно да зарежеш семейството си и живота, който си имал, но понякога, може би, живота, който имаш, не е точно това, което искаш. И ако не промениш нещо, няма как да разбереш дали това, което имаш, реално ти харесва. И може би от другата страна има нещо много по-хубаво. И гледайки това видео сега, докато го обработвам, не съм сигурен точно какво искам да е посланието от него, но искам да ви кажа, че... Трябва да бъдете смели, особено когато сме млади, може да правите наистина всичко и живота е пред нас. Търсете дискомфорт, пак го казвам, защото смятам, че е изключително важно. И нещата ще се дойдат на мястото рано или късно, но когато не промениш нещо и когато си казваш о не, обстоятелствата са такива, просто ще ги приема, нещо се промени от само себе си, ами може би няма да се случи така. Затова трябва по някакъв начин да помогнете на себе си. Хора, тук що се изкъпах, това е приятелят ми Луис, който искаш да го снимам как скача. Но да, началото на април месец сме, навън времето е 22 градуса. What? Yeah. И водата е сигурно 16-17, което е много студено, обаче е брутално, много е яко. Oh my god. Life is good. Хора, ние буквално паднахме в Индиана Джонс. Не знам къде има за Вея Луис, ама... Oh my fucking god, no. Did I look whistles? What? Bones? Bones. Fuck no. Yeah. Oh my god, dude. И тук искам да сложа край на това видео, тъй като... Вече не знам какво да кажа и смятам, че ме разбрахте, но да. Търсете дискомфорт, хора, и бъдете смели. Чао и до следващото видео, в което ще ви покажа един мой ден като au pair.